Така, последък получавам много въпроси от сорта на защо толкова много натискам, защо бутам напреди и така нататък. Вижте сега, за мен е важно човек да знае своята собствена стойност и какво иска да направи за останалите. Затова не случайно направих системата. Затова не случайно съм си направил такива профили в Инстаграм, в ТикТок и в Фейсбук. На мен целта ми да ви поменя начинът на мислене, навиците, живота, тренировките, храненето, каквото ще да е. Ако ще и да се бори с мечка и ако и това ще го поменим, няма значение. Но, ако един човек не иска да се занимава с тебе, да се занимавайте с него. Защото аз отказвам на много хора, с които не искам да работя, не са ми приятни. Да, има и такива хора, които не са ми приятни, но такива хора, които не са ми приятни, те сами не искат да помагат на себе си и не искат сами да се развиват. Затова няма логика и аз да им давам стойност и те да не агират тази стойност и примерно да не използват системата и така нататък. Като се казва, да не фърляш пари на вятъра, за едното няма нищо, което няма да свършиш. Просто няма смисъл. Така че, ако искате ми се сърдите, ако искате ни дейте, но според мен е така.